Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. До края на деня ще се задържи предимно слънчево над крайните източни райони с временни увеличения на облачността. Ще се затопли и температурите ще са между 18 и 23 градуса. Ще духа слаб до умерен източен вятър. През нощта в много райони вятърът ще стихне и в отделни котловини на Западна България ще има слани. Минималните температури ще бъдат между 2 и 7 градуса. Утре над по-голямата част от страната отново ще е слънчево. Ниска облачност ще има само над крайните източни райони. Дневните температури още малко ще се повишат и максималните ще бъдат между 20 и 25 градуса. Над Черноморието ще има значителна ниска облачност и на места е възможно да прерами. Ще духа слаб вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са около 18-20 градуса. Условията за туризъм и разходки в планините остават отлични. Времето ще бъде слънчево, ще духа слаб по най-високите части до умерен северен вятър. На Балканите ще е предимно слънчево и дневните температури още малко ще се повишат. На британските острови и скандинавския полуостров ще е ветровито и ще има валежи от дъжд. Дъждовно ще бъде в Швейцария, Северо-Западна Италия и Югоизточна Франция. Предимно облачно ще бъде над Германия с превалявания от дъжд в южните райони. У нас във вторник и сряда в по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. Значителна ниска облачност или мъгла ще има в часовете преди обяд над източните райони, а в отделни котловини ще има и отново условия за слани. От четвъртък ни очаква по-облачно време, ще има и валежи, повече по количество в четвъртък в Западна, а в петък в Централна България. Температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятен неделен следобед!